Проект «Помощ за подготвителни дейности на територията на общините Криводол, Бойчиновци» се изпълнява чрез договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ БГ 06 РДНП 001-19-610-0084-C01 по Програма за развитие на селските райони 2014-2020 година, процедура номер БГ 06 РДНП 001 19.610 за подбор на проекти за подготвителни дейности по подмярка 19.1 помощ за подготвителни дейности на мярка 19, водено от общностите местно развитие, финансирана от Европейския съюз, чрез Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони между Министерство на земеделието, Държавен фонд земеделие, Разплащателна агенция и Община Криводол за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по подмярка 19.1 помощ за подготвителни дейности на мярка 19, водено от общностите местно развитие от Програма за развитие на селските райони 2014-2020 година. Партньорите по проекта са представители на публичния сектор Община Криводол, Община Бойчиновци, представители на стопанския сектор Никол 1999 ЕООД, АДЛ Люта ООД, представители на нестопанския сектор Футболен клуб Ботев Криводол 2013, Народно читалище Просвета 1921. Проектът е насочен към мобилизиране на потенциала на всички заинтересовани страни на местно ниво, чрез създаването на местно партньорство, включващо представители на публичния, стопанския и нестопански сектор. В рамките му ще бъде подкрепено създаването на местна инициативна група Криводол Бойчиновци за прилагане на подхода, водено от общностите местно развитие, и разработване на стратегия за водено от общностите местно развитие. Местната инициативна група ще работи за устойчивото развитие на целевата територия, представлявайки интересите на общността, отчитайки местните потребности и потенциал, както и съответните социални и културни характеристики, като съобразява местната идентичност и местните конкурентни предимства. Методологията на воденото от общностите местно развитие ще играе важна роля за насърчаването на интегрирано местно развитие. Целевите групи са населението на територията на потенциалната местна инициативна група, което възлиза на 16 136 жители по данни на Националния статистически институт към 31 декември 2020 година, местните неформални лидери, партньорите по проекта. Територията на местната инициативна група е кохерентна с непрекъснати граници и обхваща територията на селските общини Криводол и Бойчиновци. Общите цели на проекта са: първо, провеждане на информационна кампания за популяризиране на подхода, водено от общностите местно развитие и стратегията. Второ, създаване на местна инициативна група на територията на общините Криводол и Бойчиновци. И трето, разработване на стратегията за воденото от общностите местно развитие. Водено от общностите местно развитие е успешен подход за социално-икономическо възстановяване и изисква достатъчно развит местен капацитет и достатъчна ангажираност и активно участие на местните общности. Специфичните цели на проекта са проучване и анализи на територията, информиране и въвличане на местната общност в реализацията на проекта, обучение на местни лидери и заинтересовани страни. Очакваните резултати от реализирането на проекта са информирана широка общественост за подхода, водено от общностите местно развитие и възможностите за финансиране на инициативи. Въвлечени всички заинтересовани страни в реализацията на проекта. Обучени местни неформални лидери, партньори по проекта и координатор. Разработена стратегия за водено от общностите местно развитие, регистрирана местна инициативна група. Основните дейности са: първо, популяризиране на подхода, водено от общностите местно развитие и процеса на разработване на стратегия за водено от общностите местно развитие. Второ, проучвания и анализи на територията на местната инициативна група. Трето, обучение на местни лидери и заинтересовани страни. Четвърто, подготовка на стратегия за водено от общностите местно развитие, включително консултиране на местната общност във връзка с подготовката на стратегията. И пето, учредяване на местна инициативна група.
Съществената част от работата по изпълнение на проекта е свързана с изпълнението на специфичните цели чрез провеждането на срещи с представители на всички социално-икономически сектори в населените места от местното партньорство, за да се определят приоритетите на бъдещата стратегия за водено от общностите местно развитие. Ще се извършат необходимите проучвания и анализи на територията в обхвата на местната инициативна група и въз основа на събраната директно от хората и бизнеса информация ще се анализират нуждите на общността и ще се посочат приоритетите за района, които ще залегнат в стратегията за водено от общностите местно развитие на местната инициативна група Криводол Бойчиновци.